Да, добре. Теренът е чист. Хей, вие мислите ли какви ще бъдете като устареете? Ами, определено ще съм доста по-висока, което значи, че ще мога да скачам високо и да достигам повече. Дано съм като сестра си. Мама казва, че Лора е пораснала след училище, а аз мисля, че трябва да порасна в живота. Тоест? Ами, например, онзи ден заспах на колелото си и се ударих в стълб. Аз не съм послушал тялото си. Трябваше да спра и да подремна на алеята. Така че, дано и аз съм го наследил и да стана като сестра си. Ето го! Заключеният канцеларски шкаф на големите! Който отвори чекмеджетата, ще стане покровител на канцеларските материали. Добре, да го сритаме! Като брат си ли ще бъда? Ще бъда ли като Бернар? Толкова се радвам, че свърших работа. Мислех, че ще затворим по-рано, но дойде някакъв отбор. Как 7 годишни играят футбол до 9:30? Поне само едно от тях повърна. Бернар има работа! Ще трябва и аз да работя! Значи, ще излизаме ли с Гибсън до вечера? Още не знам. Не ми е писал съобщение. Какво ще правите с Гибсън? Не знам. Ще покараме и ще си говорим. Така ли ще се забавлявам като устарея? Ще карам кола и ще говоря? Толкова е скучно! Най-накрая Гибсън отговори. Къде си ти? Къде съм аз? Как така къде съм? Вкъщи съм, а ти къде си? Филаделфия, яде пържоли, това е на 3 часа път! Гибсън! И какво ти каза Гибсън? Опа, съжалявам, Крейг, взехте за Бернард. Бернард, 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 Бернард! Какво? Крейг еволюира? Крейг еволюира в един... Бернард! Какво? Келси, Джейпи, помогнете ми! А? Кой си ти? Аз съм... Крейг! Само, че съм в пети клас! Няма как! Крейг е дете! Не някакво ужасно старо чудовище! Да го хванем! Какво? Крейг се сплъсква с приятелите си. Те искат да се бият. Ръкавен ураган! Джей Пи ползва ръкавен ураган. Супер ефективен е, защото си стар. Какво да правя? Какво да правя? Какво да правя? Ще пиша на Гибсън! Крейг пише на Гибсън. Гибсън е във Филаделфия. Гибсън! Крейг е оттекчен. Келси ползва здраво разсичане. Много е ефективно. Крейг припада. Не! Крейг? Крейг, върни си ми очилата! Кое е това дете? Това дете се казва Тод! От скоростите! Вие го помните, нали? Добре, мисля, че това ще пренесе нашия приятел Амфибия в дивото. Имам лоши новини, дядо! Не можем да пуснем жабата, защото тя е изчезнала. Какво се е случило? Не знам. Има много теории, но ще заложа, че е скочила. Но капакът е тук. Трябва да го е върнала, за да заличи следи и от учтивост. Знаеш, не можеш да ме излъжеш. Поздравления! Жабонякът еволюира в жаба. Жабата се научи да... Хубе, не почакай! Не искам да си ходи! Защо не? Защото тя иска да стои тук! Иска да плува с мистър Клем, да се замеря скал, да язди коне! Не е готова за пети клас и да се превърне в Бернар! Така ли ти каза жабата? Ела тук, Крейг. Промяната е плашеща, но само защото порастваш, не значи, че няма да си себе си. Тоест, погледни ме, не съм като Бернар. Играя си с жаби с внука си и съм на 700 години. Не, не си. Ходил съм на работа с динозавър. Динозаври и хора не са живяли по едно и също време. Това е факт. Казвам само, че ти винаги ще си Крейг, но ще знаеш повече и ще вършиш повече, като да гледаш жаби. Какво ще кажеш да пуснем жабката да завърши следващия клас, а?